Да, първо, здравейте. Малко си имам. 1, 2, 3. Добре ли ме, че от Елия Мосия? Добре. Днес ще говоря за дигитален маркетинг за онлайн магазини, като ще разгледаме всъщност възможно най-голямата картинка. Няма да се впускаме в цъкнете тук и цъкнете там. Няма да бъде много практическо, ами по-скоро ще говорим за планиране и за начина, по който трябва да подходите към изграждането на един онлайн магазин като бизнес, като го погледнете от далече, така да се каже, и ще разгледаме различните технологии, които движат един онлайн магазин, за да може да ги имате предвид, така че когато анализирате собствения си магазин или създавате нов, да знаете как да го планирате, така че да може да го развивате в бъдеще и той да може да превземе пазара, на който го захочете и евентуално да излезе на други пазари. Аз казвам Димитър Савов, работя като горе-долу като слуга в Startup Masters и занимавам се с онлайн магазини от доста години, с магазини специално от около 10. И имам собствена система, наречена FAUS, за анализиране и оптимизация на онлайн магазините. Ще разберете за нея. Тя представлява една 30-точкова система за анализ на онлайн магазини и подобряването им. Имахме един семинар в миналата година, 30-те най-важни неща за един онлайн магазин. Още го има в канала на SoftWing, който се интересува, може да го разгледа. Той е на подобна тема, но на доста по-практическо ниво. Първо ще започна с болките. Ако имате онлайн магазин или ако се надявате да имате онлайн магазин, първите неща, с които ще се сблъскате, е, че няма да го посещава никой. Те, които го посещават, ще почне да го затварят веднага. Няма никой да си купи нищо първоначално или изключително малък процент ще си купат от посетителите. Ако имате въобще някакъв тракинг, той ще бъде неверен, защото ще се провалят нещата и там навсякъде. Винаги се провалят. Сега в моят опит за не знам колко магазина съм правил, нито един път не работи тракинга от началото. След това, съответно, ако някой си купи, никога не си купува втори път. Това е следващото нещо, което се случва. Хората изобщо не се връщат на магазина. Няма ревюта, никой няма никаква вяра към този магазин, който сте пуснали. Въобще всички проблеми, които могат да ви се случат, сигурно да ви се случват. Мърфи не си пропуска работата абсолютно никога. Ако тръгнете да пускате реклама, тя ще бъде зверски скъпа, ще има малко конверсии и общо взето на всичкото отгоре по едно време, ако вземе да порасне този магазин, ще трябва да почнете да управлявате хора. От това боли глава, просто е много тегаво. Има бъгове, девелоперите почват да искат все повече и повече пари. Продължаваме, има още доста неща. На всичкото отгоре, като се юрнат хората да го посещават вашия магазин, като дойде черен петък, той ще почне да зарежда бавно, ще почне да ви звънат от супер хостинг, ще ви говорят за iNode-ове, за процесорно време, ще искат още пари, после ще дойдат пандите, пингвините, накрая вече като не дай си Боже, порасне, тогава ще видите какво става, защото там реално са наистина истинските болки, защото вече сте взели хора на работа и нещата като почнат да се провалят, трябва да им обясните някакъв начин, че няма да вземат повече пари и ще си ходят. Общо след това нови неща излизат всеки ден. Сложността на онлайн магазините се повишава буквално ежедневно и дори ние хората, които се занимаваме професионално с това и само това правим, не мога да смогнем с всичките технологии, които след малко ще ви покажа да се пребориме. Има и security issues и така нататък и вече особено като започне да прави пари онлайн магазинали, трябва да почнете да следите и даунтайма. Хората си мислят, че като пусне един сайт в интернет, той е постоянно available за потребителите, да, обаче като почнат да стават повече, ще видите как не е и този даунтайм струва страшно много пари. Хората ще почнат да връщат поръчки, да се оплакват, комисията за защита на потребителите ще ви удари. Общо взето, да, доста сериозно е и на всичкото отгоре, по някакъв начин онлайн магазините и собствениците на онлайн магазин стават по-добри и реално завишават конкуренцията и всичко това нещо води или до малко продажби, или до нямане на продажби, фалити и банкрут. Сега,
Днеска целта на това нещо ще бъде как да го разрешим този проблем и как да не го срещнете или когато да го срещнете да видим какво решение имате. Някои от вас има ли някакви предложения как мога да се подходи така, че да не се случат всичките тия неща, които обясних? Аз знам само един верен отговор и затова ми е интересно да и някой ще се сети за него. Близо. Няма такова нещо, просто ако не го правиш, няма да се случи. Ако не го правиш, да, между другото е много хубаво. Кажи, моля? Аз мисля така, че може да наемем директно готова платформа. О, не, това е, там същите неща ги има. Няма да им. Там има само customer support. Поработил съм и с Shopify, гарантирам, че им и те проблеми. Така, добре, реално има един единствен начин да не срещнете всичките тия проблеми. Само, може би ще бъде добре, ако да записваме това сега. Малко от средата за хората, които сега виждат записа, но шанс. Мене камерата ще го има. Да. С всичките тия проблеми има само един начин, по който аз съм видял, че може да се борите. И това означава, че трябва да имате някаква система на място за менажирането на всичките хора, стока, маркетинг и неща, които ще ви сполетят в e-commerce бизнеса. Т.е. трябва да сте подготвени с такава система. Това, което ще се опитам да направя аз днеска, е да ви дам такава система, за да може в момента, в който решите да си направите онлайн магазин или решите да развиете онлайн магазин са извън сегашните пазари, да имате някакъв като пътеводител, с който да го направите. Ще започна с технологиите, защото една система има много компоненти и се оказва всъщност, че голяма част от хората, които имат онлайн магазини, над половината неща изобщо са ги чували и виждали, имат магазин, продават и се чуват защо имат проблеми с него. Дигиталният маркетингов стак или куп от технологии е разделен общо взето на 4 части. Започваме отдолу нагоре. Първо, маркетинга и адвертайзинга трябва да има някакъв начин хората въобще да дойдат на магазина, да стигнем до тях. И там са стандартите, нали? Търсенето, търсещите машини, дисплейни адвертайзинг, който са стандартните панели и така нататък. То е малко по-сложно от това, но за момент само ще ги погледнем. Създаването на съдържание, социални медии, ремаркетинг, имейл и автоматизация, за която също ще говорим след малко. След като те дойдат, те преминават през едно преживяване на вашия бизнес, за да не обърнете внимание, че не казвам сайт, защото реално вие може да продавате и през приложение и изкачат и нови методи, за които днес няма да говорим. Но реално, когато дойдат на магазина ви, там също оставят един огромен куп от информация, която вие може да записвате и на базата на която да взимате решения. Цялото това нещо се държи от един e-commerce engine, който в случая може да бъде вашата платформа. Представете си, че това е в случая Magento. Магентото обаче има и една част, която виждат потребителите, нали, самия интерфейс, който вие сте създали, който вече е задължително, нали, да бъде и на мобилни устройства достъпен и така нататък. И цялото това нещо, за да може да го правите ефективно, трябва да можете да събирате информацията, която минава през него. Тоест, тук говорим поне за магазинската част. И има още няколко ключови неща, които трябва да правите. Първото нещо е, че никой няма да успеете да направите успешен интерфейс от първия път. Това ви го гарантирам. Няма такъв човек, който да го е направил до сега. И затова съществува практиката на AB и Multivariate тестинга, така че да можете да създавате различни версии на интерфейсите си, да записвате какво се случва с тях и да тествате дали това нещо е окей, дали е по-добре или по-зле. След това имате една зона на User Experience и Voice of Customer. Съжалявам за терминологията, просто повечето е на английски. Ако я се опитам да кажа български, първо се пролови, второ вие най-вероятно няма да я разберете. Съответно за User Experience,
то е малко по-от новите неща, появи се последните 7-8 години, където имате възможност вече да следите как точно хората интерактват, въобще как взаимодействат с вашия бизнес на много високо ниво и можете да ги следите. Нали? Преди известно време това въобще не беше възможно да може да събирате информация, честен фидбек от хората, които просто имат някакъв проблем с магазина и няма как да ви кажат, нямаше лайв чатове, нямаше всякакви такива неща. И за да можете да следите цялата тази информация, имате нужда от най-често от Tag Management, за да може всички тия пиксели, Google Analytics, кодове и така нататък да бъдат организирани по някакъв начин. Защото когато бизнесът започне да става голям и като се качим след малко в бек офиса, ще видите как източниците на данни, които се генерират от e-commerce бизнеса, са огромни. И последното нещо е персонализацията, което е едно от така новите и най-модерни неща в дигиталния маркетинг, която на това ниво на Digital Experience с нивото представлява това да представите точното съдържание на потребителя, когато той дойде на сайта ви. Представете си това, че примерно Amazon са едни от хората, които го, така да се каже, сътвориха. Когато влезеш в Amazon и отвориш някакъв продукт, те ти показват някакви продукти, които ти преди това си гледал, примерно. Тоест, те са записали тази информация, знаят ти какво си гледал, от какво се интересуваш и ти показват информация, която е персонализирана специално за тебе. Това нещо вече дори можете да го правите с open source платформи като Magento 2. Тоест, почва да навлизат нещата и в не толкова скъпия, не enterprise сектора, с персонализация, тук ще обсъдим изцяло в детайли. Следва бек офиса, където имате един, така да се каже, една IT система, с която трябва да менажирате вашия бизнес. Тук говорим за неща като CMS, който най-често е вграден в самите e-commerce системи. Това е начинът, по който си качвате там продуктите. Обаче, едно от най-важните неща тук се оказва и CRM, защото вече цялата информация, която се събира от предишните два слоя, първо от рекламите и след това от преживяванията на сайтовете ви, така да го кажем, следва да се събира реално в CRM-а ви. Ако успеете да я събирате успешно, малко ще ви разкажа какви доста креативни неща можете да правите, които много малко хора в България правят и реално те са магазините, които реално взимат голямата част от пазарния дял тук. Съответно и тук се включват системи като Task Management и Extract Load Transform системите, които събират, взимат данните от всички места, на които те могат да се събират, трансформират ги в някакъв начин, по който да можете да ги използвате или ги зареждат готови за автоматично и за автоматично ползване и програмно ползване. И в последния слой вече тая цялата дейта от екстракт от ETL платформата ви може да се визуализира по някакъв начин. Примерно Google Analytics също има ETL с него. Това, че вие не го виждате, не значи, че него го няма. И можете реално тези данни да ги визуализирате, да ги анализирате и да разберете с така наречения attribution modeling от кои ваши маркетингови усилия или продукти или кампании имате добра възвръщаемост на инвестицията и от кои не. И съответно на базата на това нещо имате възможност да правите предположения за това какво ще се случи в бъдещето. Ще разкажа в детали за всички тия неща, за да го имате в предвид целия стак от технологии, когато създавате един бизнес. Да, всъщност имах слайдчета за това нещо. Okay. Първото нещо е хората как ще стигнат въобще до вашия сайт. Тук са стандартите, неща като и може би първите и най-важни неща, които трябва да направите след като си пуснете магазина. Трябва да го регистрирате в търсачките. Всички това са много интересни неща. Webmaster Tools, базова SEO оптимизация и така нататък.
между другото всички тия неща, които ще обсъдим тук на високо ниво като логика и стратегия, след това ще се преподават в софтуни Digital на курсове един по един. Т.е. ще имате разпълнатата версия с всички детайли вътре в целия курс, който ще мине от 6-те различни лектора в софтуни Digital. Да, тук спада Search Engine оптимизацията и Search рекламата, като Google AdWords, Bing и така нататък. Това не са толкова много интересни неща. Display Advertising обаче е доста по-интересно от начина, по който хората го ползват, тъй като той се състои от една огромна мрежа от хора. Ако ми вярвате, ето това представлява Display Advertising света. Можете само да видите колко лога и неща, и фирми, които голяма част от тях са в Fortune 1000 компаниите, образуват дисплейната мрежа. И тя се състои от Media Buying платформи. Това са платформи, огромни фирми с големи сървърни ресурси, които изкупуват пространството от различни медийни сайтове. Например, представете си, New York Times има страшно много посетители и вместо да продава, да има sales екипи, да продава всяко едно нещо на различен клиент, те го продават, направят целия си инвентар от места, на които могат да се сложат банери на сайта, го продават на Media Buying платформата. Премиум е точно обратното, да си го продават един по един на клиенти. И след това има така наречените Digital Signal Processors, които можете да ги видите ето тук. Някои познати ли са въобще те луга? Примерно AppNexus. В DSP-тата, да, по-малкото. Нали? И аз за първи път, когато видях всъщност какво се състои света на дисплея Advertising, бях доста шокиран. Повечето хора си мислят, аз рекламирам в дисплейната мрежа на Google AdWords, стигам до целия свят, няма никакви проблеми. Да, ама не. И реално тук, когато имате вече изградена маркетингова стратегия, дисплея Advertising ви позволява да стигнете буквално до целия интернет. И можете, ако го направите умно, можете да, реално да имате много голям растеж, тъй като една успешна дисплейна кампания, която има добра възвръщаемост на инвестицията, там вече може да се набият много пари. И вие в момента, в който имате кампания, която да кажем за всеки 100 долара, които вкарате, изкарва 120, 150, 200, вие можете директно, ако имате скалируем бизнес модел, да отидете при инвеститорите и да им кажете, да говорите примерно за цифри от 200 милиона нагоре. Тоест там те като знаят, окей, това ако работи на дисплей, няма проблем, сипваме го на целия интернет, на целия свят и инвеститорите се съгласяват на такива неща. Следващите неща, които ще съществуват в тази мрежа, са така наречените ad exchanges. Това са, ако сте виждали примерно рекламки на телефона си, най-вероятно са от AdMob. Това е... ето тук можете да ги видите, double click е на Google, има още някакво advertising.com, които между другото всички бяха много взели, много се караха с тях и така нататък. И накрая се оказа, че advertising.com се оказаха една доста силна дисплейна мрежа, която ако стигнете до разпространяване и брандинг кампании, ще ви бъде доста интересна. Само аз искам да се върнем тук. И последните неща са нали, Ad Networks, това са нещата като Google дисплей мрежата и така нататък, които имат автоматични, така да се каже, системи, които комуникират с ето тая цялата сурия луга и го автоматизират този процес за крайния клиент. Повечето от останалите, като изключиш Ad Networks, се получават, работят изцяло само с корпоративни клиенти и по различен начин се случват нещата. Съответно има ги и ад сървърите, където вие ако имате, ако трябва да публикувате собствените си реклами, може да имате собствен ад сървър, на който, примерно, ако сте медиа, вестник или нещо такова, можете да имате собствени реклами. Има още много, освен това, което споменахме до тук. Минаваме на social media маркетинг, където нещата, от които трябва да имате предвид, когато създавате една маркетингова стратегия, са, че първо, освен social media платформите, като Facebook, Twitter и така нататък, в които директно може да си направите акаунт, че и да започнете да рекламирате, има доста
допълнителни инструменти, като social support, примерно Zendesk и така нататък. Има инструменти за social media monitoring, даже тук в България, ако сте чували за Confo, те са точно такъв инструмент, който се занимава с social media monitoring. Има и още някакво, ще ви покажа след малко. Има инструменти, които като буфер и Hootsuite, които имат за цел, когато си направите така наречената social agenda, както се казва в професионалния свят, хората не си пускат постовете всеки ден един по един, ами ги подготвят, примерно за целия месец. Решават, че ще имаме примерно 100 поста в месеца. Подготвя се тая контент агенда с готова стратегия зад нея и готово съобщение, което трябва да се комуникира през дълъг период от време. Зарежда се, така да се каже, в тези инструменти и те публикуват това съдържание не само в една, но и във всичките социални мрежи по възможните начини, които може. И така има, самия бранд има консистентно съобщение към хората, които говори. Това нещо в комбинация с social support, където има платформи, които позволяват, примерно, да имате един екип от 20 човека, които да отговарят на всичките социал канали на едно място. Имат си един общ интерфейс, в който да могат да комуникират с всички хора, които ви пишат на различните социални канали. И съответно social media маркетинга можете да използвате и продуктове. Така горе-долу изглежда. Тук ги няма всичките лога, но общо взето има софтуери, които се занимават изцяло с промоции и с реклами. Има social sales процеси, social sales софтуери, които се занимават с lead generation. Тоест, примерно, ако продавате някакви неща, които са по-скъпички, трябва някой да зазвъне, да се чуе с някой. Те са доста полезни. Има листинг сферата, това лилавото кръгче, представлява точно това, когато хората говорят за вашия бизнес и създават някакъв хайп или хейт, да можете да вие да го чуете това нещо, да можете да отговорите на него. Съответно, за спорта казах, има customer care секция. Има един, цялото това нещо влиза в social analytics сектора, като ако си мислите, че като си пуснете кампания във Facebook или страничка, там имате достатъчно данни, които може да анализирате, се лъжете жестоко, първо защото те са на Facebook данните и вие не можете, ако си спомняте преди малко това, което ви показах, ако си спомняте този стак, данните, които са във Facebook, никога не могат да отидат във вашия data warehouse. Тоест вие не можете да ги вземете от там, не можете да ги ползвате и те не могат да станат част от общите ви репорти, общата информация, която е консолидирана на едно място на базата, на която вие да взимате решение. Нещата на по-късен етап реално не ви позволяват да гледате различни репорти. И съответно curation е с цел събиране на различни social leads. Тоест и естествено централни кръг, платформите, които ви позволяват по по-оптимизиран начин да публикувате съдържание в социалните мрежи, да го пишете един път и да го пращате на всички едновременно и евентуално да ангажирате хората по малко по-интересен начин. Презентацията ще има качена, не се притесняйте. Така, това е един пример за такава social management платформа, където може да видите примерно кои неща, които ви интересуват, кои хаштагове са интересни. Имате фид с хората, които са ви писали по различни канали. Това цялото нещо работи на мобилни устройства. Имате различни видове анализи и т.н. Ако ги разгледате, ще видите, че там в този свят на социалните медии нещата се случват по доста интересен начин и се развиват зверски много. Минаваме на съдържанието. Съдържанието е, може би, едно от ясните неща за повечето хора. Като тук ключа е зависимост от това какво продавате и вашия магазин, от какво точно има нужда, можете да правите различни неща, като можете да качвате информация на сайта, която между другото доста често я пренебрегват. И най-често се ползват стандартните продуктови страници на отворените платформи, които реално не ви дават възможност да си представите продукта в една по-хубава светлина. Тук в България, ако не се лъжи, примерно, Емак имаха
такъв малко по-интересен интерфейс, където може да видите, нали, фактори на доверието, може да видите различни конкурентни предимства, които те имат, например, безплатни доставки, ревюта и така нататък, които в нормалните страници на open source платформите не се поддържат. Да, съответно имате възможности за видеа, вебинари, ресърчи, порти, сигурен съм, че сте ги прочели останалите, като зависимост от това какво точно правите, различният контент е доста успешен. Като тук ви препоръчвам, мисля, че трябва да намерите рант от SEO MOS. Има един изключително добър курс, който е напълно безплатен, видеокурс за това как се създава съдържание и как трябва да направите 10 пъти по-добро от това, което има за момента, за да можете да имате някакъв импакт от него. Това е също това, което аз съм се опитал да направя тук. Да дам съдържание, което няма иначе къде да го видите, освен ако не сте част от професионалния свят. И съответно следващото нещо, което минаваме е ремаркетинга. Като ремаркетинга е, може би, един от най-ефективните инструменти преди да се стигне до супер професионалното ниво с програмируемите реклами и така нататък, което можете да правите дори сами, дори в Google и Facebook с импортирането на два фида, автоматично генерирани от магазина ви, може да имате доста ефективна реклама. Като от това е така наречения дисплей ремаркетинг. Примерно идва един човек на вашия сайт, независимо къде, и след това вие му рекламирате примерно в Facebook, точно този продукт, който той е видял. Това нещо се прави с експортването на фида към Facebook, и когато той отиде в Facebook, той ще ползва същата бисквитка в браузъра си и вие ще можете да му покажете продукт, който той е видял. И сега това го пренесем една стъпка по-нататък, ако следите събитията, които са се случили с този човек на вашия сайт. Примерно той може да е цъкнал Add to Cart. Ако е цъкнал Add to Cart бутона, тогава вече вие можете да имате някакъв друг отговор. Примерно, твоите обувки те чакат. Нали, ти вече си ги харесал, видял си ги и цъкнал си на копчето, искаш да си ги купиш, обаче идва примерно мъжът и абе, тия грозни топчета. Нали, които просто има доста фактори, които могат да разобедат човека и ремаркетинга наистина работи един от най-добре конвертиращите канали. Като имайте предвид, че този ремаркетинг тук в България не е естествено, започва вече да просъществува и на аповете, и на мобилните устройства през, ако си спомнете преди малко, AdMob мрежата, и на телевизията. Тоест може някой да дойде на сайта ви в Америка, и в Англия, и в Германия, и в Швеция, и в Япония, и в Корея. Може да дойде на сайта ви, да види някакъв продукт и след това вие да имате автоматично импорт от фид към едното ми много луга, разпределящите мрежи и да сервирате такава реклама по телевизията на този човек, където телевизията вече на някои места е на толкова високо ниво, че те могат да слагат програмно различни ад-плейсменти. Тоест, вече рекламите, които виждате, не са същите, които баба ви вижда. Примерно на съседния телевизор. Може да имате два телевизора един друг и да видят две различни неща. Как го правят е доста сериозна магия и за сега няма да го обсъждаме, като нали, пак казах, че всичко това зависи от тези фидове на вашите продукти и информацията, които може да подавате. Сега, къде е ключа на ремаркетинга? Ако имате идеална маркетингова стратегия, трябва да осъзнаете първо, че потребителя не идва директно на сайта ви, купува си нещо и си тръгва и това му е целият път. Той първо трябва да разбере от някъде за него, може да чуе за него. След това, като го отвори и види продукта, може да разгледа различни сайта. Ще ходи да говори с жена си, с баба си, да се консултира, да разгледа, да ресърчне. Тоест, стъпките, които той извървява, особено за продукти, които са по-специфични или нови, продукти, които са от стартъпи, примерно, които за момента не са още виждани, човека ги разглежда. Той има различни стъпки и минава през тези основни фази. Като първо, в фазата на awareness-а, примерно с social marketing, изобщо този човек може да разбере за вашия бизнес. След това, когато той дойде на сайта ви, може да знаете, че този човек е бил на сайта ви и да го придвижите към следващата стъпка в процеса. Примерно, може да му кажете, разгледай нашите ревюта,
разгледай ревюта на този продукт и виж другите хора какво мислят. И той тогава вече е в момента, в който мисли да си го купа ли това или да не си го купа. Не говорим още за продажба. И след като вие го направите това нещо, да кажем, че той може да се придвижи по-напред, може да го пробва да си поръча тест драйв, примерно. И след като го купи, това не означава, че този цикъл приключва. Вие можете, примерно, Mercedes са едни от най-добрите в това нещо, в post-purchase маркетинга. Тоест, ти като си купиш Mercedes, те продължително успяват да те убеждават, че няма по-яко. И това е точно ключовата стъпка да те задържат като клиент. И след това ти да не могат да караш, примерно, друг тип кола. Apple също са много добри в това. Цялата тази система, между другото, за маркетинг е сътворение на Стив Джобс. Неговото легаси към маркетинга. И съответно вече, както сте виждали, предполагам всички, някой като си купи iPhone и почва да ви убеждава и вас да си купите iMac, iSvят и i... каквото и да било. Това нещо, сами може да видите, че след първата доста други стъпки има, в които може да използвате social media маркетинг. Не просто да си покажете продукта, ми можете, ако имате сътворена стратегия за това как минава целият процес за вашия бизнес, можете с всяко едно следващо съобщение да придвижвате хората по-напред в процеса и така реално дърпате много по-напред от конкуренцията. И това цялото нещо, заедно с спама, създават така наречената автоматизация. Първо, още преди да има Google AdWords и така нататък, първото нещо, което се заражда като дигитален маркетинг е така наречения сега спам. Тогава хората много лесно разбират, че вместо да печатат на хартия, могат да пращат масови имейли почти на целия свят и е изключително ефтино. Оттам се ражда спама и две години след като се ражда спама, в щатите се налага един антиспам закон, от който се раждат реално имейл маркетинг инструментите, още преди да има AdWords. Там нещата започват да се случват с подписи и така нататък, с сериозни сървъри, които гарантират реално, че вие не спамите, ми изпращате съобщения, които хората искат да получават. Това нещо по-нататък води до автоматичните имейли с различните респондери, примерно като си поръча някой да получи имейл обратно. И след това за да може това нещо цялото да се случва, хората се подреждат в различни списъци и оттам нататък се сегментират, примерно на мъже, жени, купили, направили еди какви си събития и така нататък. И когато цялата тази информация вие имате в един CRM и знаете, Гошо Петков е бил на моят сайт, разгледал е тия и тия продукти, правил е това и това, цъкнал е бай бутона, добавил е това нещо в количката си, няма нужда да вие това да го четете сами, а има нужда обаче да го имате в една база данни и да можете да го използвате програмно, за да може автоматично да го изпращате персонализирани имейл съобщения на дадения човек, да кажем, че не си е завършил поръчката, card recovery. Да можете да се грижите за това той да е доволен, да може след като си купи, той да го питате как е продукта, да ви напише ревю, за да може да го използвате след това като social proof, като доказателство, че хората харесват вашите продукти. Събирането на ревютата е едно от изключително важните неща за построяването на доверие, така да се каже. Когато един човек отвори една продуктова страница, види, че 450 човека вече си го купили, това и са оставили 5 звезди ревюта и пишат нали, хвалби и възхвали, тогава хората доста по-лесно купуват и това е едно от нещата, които може би най-много завишава конвържен рейт. И естествено, в последните няколко години се разви това нещо да можете да го правите персонализирано, като сега ще ви покажа един скриншот, който малко хора са виждали. Това е реално скриншот от една такава имейл автоматизация. Преди малко си говорихме за така наречените customer journeys. Какво може да се случи във всяка една стъпка с човека? Той може да дойде на сайта, може да си тръгне. Ако си тръгне, ние какво правим? Пращаме му имейла. Ако той не отговори на имейла, примерно след един ден му пращаме нов или го оставяме на мира. Обаче, ако го отвори и го разгледа, може да имаме някаква друга логика. Може да дойде и примерно да си купи и тогава ние ще му направим
ще му пратим имейл за ревю и накрая чак ще го оставим на мира или ще се завърти някакъв цикъл. Тоест, ето тази логика, която вие имате на процеса на купуване във вашия онлайн магазин, може да се преведе в автоматизирана система за персонализация, с която вие да успявате да си придвижите маркетинга напред. И това е един от начините, по които вашия магазин, примерно, може да стане много по-добър и доста по-голям от останалите. Естествено, те инструменти са скъпи и причината, за да ви ги казвам сега, е, че примерно някои от инструментите, които ще ви покажа, след малко струваха по 100 000 долара на година до преди една-две години, и сега вече има стартъпи, които ги дисръптват жестоко и се направи почти същото нещо, което примерно обаче струва 100 долара на месец. И те неща след много малко време ще станат достъпни дори и за малкия бизнес, което е според мен нещо, което е важно да знаете. И толкова за маркетинга до сега. Надявам се да е било интересно и минаваме на дигиталните преживявания. Или накратко да си го кажем сайта ви. Като тук, както вече обърнах внимание, най-ключовия ви избор реално е самия e-commerce engine. Защото, както виждате, това цялото нещо е една система, която силата ѝ е това, че работи свързано. Всичките неща са свързани едно с друго, комуникират едно с друго, разпращат си информация и така се постига всъщност истинската стойност, която e-commerce може да даде. И съответно, избора на e-commerce engine е може би най-важният ви избор в началото, тъй като трябва да можете да видите какви интеграции има той, които автоматично можете да направите, особено когато сте все още малки, тъй като връзването на всичките системи в едно отнема програмистки часове, които стават все по-скъпи и все повече бъгове имат. Така че сигурен съм, че тук има някакви програмисти, които ще потвърдат, че така става. И да кажем, че сте избрали e-commerce engine-а си, след това е много важно вие да представите на хората нещо, което да им свърши работа. Преди малко си говорихме с Катото от SoftWin, която не ни каза, че спуснали са регистрация за курс, обаче ако не си логнат, няма бутон на регистрирай се. Сигурен съм, че някои от вас са го видели. Ето това е един пример за интерфейс проблем, който обаче благодарение на Voice of Customer е бил оправен. И тези интерфейси, които създавате, много често се получава така, че човека, който ги създава, не мисли за хората, които ги ползват. Представете си, че един нормален програмист или един дизайнер създава един интерфейс, обаче този магазин е примерно за, да кажем, за павешко бельо. И тогава този човек не може да се постави в очите, така да се каже, на мястото на клиентите и много често се получава такова разминаване. Съответно, след малко в анализа и активацията ще ви покажа как ще се получават нещата. Съответно, тук влиза сферата на събирането на тия данни, за да можете вие въобще да го видите, че това нещо се случва и когато го видите, да пробвате различни варианти с AB тестинг и мултивариант тестинг, за да можете да ги промените тия неща. Като понякога дори не е нужно тестинг, нали? Бутона като няма, просто го слагаш и нещата се оправят, но нещата стават доста по-сложни от това. Особено когато, примерно, имате един продукт, който трябва да се представят доста неща, за да го купи някой. Ние сега в момента правим един такъв интерфейс за едни ховърборди, които представляват като един скейтборд с гума по средата, с който хората просто не са сигурни за да си го купат, тъй като изглежда доста опасно и то наистина е доста опасно, може да се пребиеш, аз лично съм го правил някакви пъти вече. И убеждението на клиента отнема повече от една продуктова снимка и цена и описание. Там отнема ревюта, отнема тестове, трябва да има сертификати, т.е. интерфейс, който вие трябва да създадете, ще има много компоненти. И ако вие нямате никакъв начин да разберете кои от тия компоненти са важни за клиента, който може да го разберете само тук с AB тестинга, много често се получава да не направите най-добрата версия от първия път и това си остава така с години и това са много загубени пари потенциално. Като съответно ще започна да ги
караме едно по едно. Първото и най-важно нещо, когато пуснете един магазин, даже още преди да го пуснете, защото като го пуснете вече може да е късно, е да започнете да си изграждате така наречената tracking инфраструктура. Най-добрият начин е данните, които идват от тази tracking инфраструктура, да се събират на едно място и да се визуализират на друго. Тоест, най-честият случай, който имаме ние, хората просто си инсталират един така наречен QuickStream или Pixel, например Google Analytics, и събират данните там. Google Analytics е най-лош инструмент, в който наистина можете да събирате всичките си данни безплатно, но когато нещата станат по-сериозни, е добре да помислите за някакво друго решение. Освен данните, които се събират автоматично, вие можете да... Те са важни, но не са толкова важни. Важните неща са самите събития, които се случват на вашия сайт. Примерно, да кажем, колко близо до бутона от, в зоната отстрани на бутона за купуване кликат хората. Може да е малки хората да не могат да цъкнат на него. Вие тази информация съм сигурен, че няма следите. И съответно, кои точно, дали цъкват ли лайк бутона, цъкват ли шер бутона, на кои продукти го цъкват. Тази информация можете да я съберете само от вашия e-commerce engine. И ако не го направите, тя няма да се събере сама. Допълнително, хубаво е, ако имате възможност всичката информация да я събирате в CRM-а ви, да знаем, че Кошо точно е направил тия неща, за да видим каква е разликата между Гошо и точно, между купуващите и некупуващите, и това какви събития се случват на некупуващите и кои се случват на купуващите. Съответно, следващото най-важно нещо е e-commerce tracking-а, където вие примерно имате една система за реклама, AdWords, имате една система за анализ, Analytics, най-лесните инструменти, и e-commerce engine ви трябва да подаде данните от продажбите на Google Analytics, за да можете да знаете, че дадена кампания е направила продажба за точно толкова пари, продава е точно тези продукти, точно тази версия, това скул, този цвят, за да можете след това да взимате решение на базата на тази информация. Следващото нещо, това нещо, за което ви казах, че струваше 100 000 до преди 2-3 години някъде. Един от най-модерните софтуери, който се зароди преди 7-8 години, беше ClickTail, които бяха един израелски стартъп, които бяха първите хора, които направиха session recording да работи като хората. Това означава, че един потребител, когато дойде на вашия сайт, вие можете да му запишете абсолютно цялата сесия и след това да я гледате на видео и на всичкото отгоре вече можете и да го сегментирате това, т.е. може да гледате видеята само на хората, които са стигнали до количката, почнали са да я попълват и не я попълват. И да го гледате на видео това нещо. Така ще изследим ги са тия хора, които са стигнали до количката, почнали са да попълват и не са я попълнили. Yandex Metrica това нещо вече го предлага безплатно. Т.е. може да си го сложите на сайта утре, слагате един код и можете да гледате реално какво се случва с сесиите на всички потребители. Като допълнително от това нещо, ако имате и e-commerce tracking, може да видите кои са хората и какво точно правят, кои неща гледат, хората, които купуват най-много, хората, които се връщат на сайта, откъде влизат, къде идват. Всичката тази информация вече може да я събирате дори безплатно. Следващото нещо е form tracking, което пак е иновация въведена от същия израелски стартъп ClickTail. Това представлява, когато някой започне да попълва една форма, мисля, че ще имам скриншот, не, нямам скриншот, ще трябва да ги видите на clicktail.com. Когато някой започне да попълва една форма, то колко време се чуди преди да почне да пише в полето, така наречения hesitation, кои полета ги бъркат най-често, кои полета хората не искат да ги попълнят и ги попълват с ASDF и ТН. Тези инструменти могат да ви дадат пример за чекаут процеса, са много ценни, тъй като вие тази информация реално ви е от жизнена важност. Зависи дали ще се наложи да уволнявате хора или няма да уволнявате хора. Тоест, и вече пак има стартъпчета, които отприемам за $20 на месец, могат да ви предоставят цялата информация. Фънелите с следващото нещо, вие след като имате някакъв процес на път на потребителя, така наречения customer journey, можете да следите до каква степен ги, примерно от 1000 човека посетили сайта, колко стигат на категорийната страница, 600, колко стигат на продуктовата, 570, тук губиме малко, от продуктовата до количката колко стигат, 20,
Еми, значи ето го къде е проблема и тук може да поработи. Много, много лесна е визуализацията на това нещо, ако искате, даже може би накрая ще мога да ви покажа една такава фония, където много ясно се вижда къде е проблема. И това е един от най-хубавите анализи, които може да правите дори без да си губите времето, да учите как тези инструменти работят. И допълнителното нещо е са хит маповете, клик маповете, теш маповете и другите така наречени карти на сайта ви, които ви показват кои зони от сайта получават най-голямо внимание и биват разглеждани. Така, толкова за тракинг инфраструктурите, след малко между ще направим почивка. Следващото е AB тестинга, за който вече поговорихме малко. Ключовото е, че освен да правите експерименти, които вие смятате, че са логични на базата на анализа, който сте направили до сега, имате възможност тези тестове да ги провеждате автоматично за различни сегменти от хора. Има софтуери, които и това нещо ви позволява да правят и дори вече, съжалявам, вече в Google Analytics и AdWords започва да се появява тая функционалност. Като автоматизираните тестове са, представете си, че на базата на CRM-а ви, вие зареждате различна информация за всеки потребител. Примерно някой дошъл от Канада, ще му отворим сайта автоматично на канадски, или на френски, или на английски. Зависимо от това в коя част на Канада е. Това нещо може да го направим елементарно, дори с малка интеграция с Google Analytics и малко код може да се направи. И след това обаче ние можем автоматично само на тия хора, които са примерно жени от 20 до 25 години, можем за тях да направим тест. За другите не ни интересува. От нас ни интересува защо жените от 20 до 25 не купуват, а пък те от над 35 купуват повече. И смятаме, че не е просто защото са по-възрастни, ами защото има някакви фактори на нашата страница, примерно, които не са удачни за тях. Това са така наречените автоматични тестове, които могат да се правят с CRM интеграция. Следващото нещо е така наречения Dynamic Parameters Testing, който изключително малко хора наистина правят. Това означава автоматично да тествате различните елементи на сайта ви, в зависимост от автоматична сегментация, т.е. един алгоритъм сам преценява кои са най-правилните сегменти, които имат нужда от тестване, записва различни променливи евенти и събития и на базата на тях създава тестове, които можете които сами се провеждат и накрая ви, даже сами си изпълняват резултата. Това е една стъпка, която вече започва да се заражда след персонализацията и е, така да се кажа, малко доста от бъдещето. Content Impact Testing вече го обсъдихме. Това е реално коя част от съдържанието, коя част от продуктовата страница има най-голяма важност. Най-често това са неща като ревютата, които са много надолу. Big Data Serving представлява различни тестове, автоматично генерирани от огромни обеми данни. Например, вие взимате един сегмент от вашите хора, да кажем жените, които идват на нашия магазин, подавате всичката информация от CRM-а, която имате към един Big Data Server и Big Data Serverът връща, примерно, някаква допълнителна информация, може да допълните информацията, която те имат, примерно, и те знаят, че човек става бисквит, има и тия и тия интереси. Big Data компаниите се занимават точно с това, с агрегирането на данни от всякакви различни места. Те са ни от хората, които купуват от големите мрежи, примерно като advertising.com и така нататък, купуват информация, агрегират на едни огромни сървъри, плащи в морето, които се зареждат от вълните и се изстудяват от водата. И ето така, Big Data допълва вашите данни, вие можете реално да сервирате доста по адекватни реклами, примерно с ремаркетинг и така нататък. Та толкова за тестинга. Минаваме на User Experience и Voice of Customer. Първото нещо, което се сещате и виждате, че работи, реално Live Chat. Първият път, когато направих един такъв доста хубав и нов инструмент, който почна да се ползва в България, Zopim, който on average на клиентите си стига около 17% конверсията. Тоест, това е нещо, което може да се прави толкова лесно. Човека, който така или иначе администрира магазина, може да го прави и вие получавате един
дори безплатен инструмент, с който много лесно можете да, да си повишите конверсиите. Другото нещо, което много малко хора правят, защото малко скъпичко, е видео фидбек байинг. Това представлява, има такива платформи, като например User Testing с една такава платформа, където можете да си платите примерно за, да кажем, $30 на потребител, който отваря вашия сайт, разглежда го и казва какво мисли за него, как му се струва, разбира ли за какво става въпрос, не разбира ли за какво става въпрос. Може да вземете 10 кг за $300 и да ви кажат всичките проблеми на сайта ви. И да не говорим, че има хора, които правят това професионално и са разглеждали доста сайтове и, и дават реално много качествен фидбек на, на много тънки пари понякога. User testing са компания, те реално правят доста неща, като едно от интересите, други неща, които правят, освен видео фидбек байнга, е създават едно общество от, от UX и UI хора, т.е. хора, които се занимават с създаване на такива интерфейси, където вие може да си събитнете сайта и те да ви дадат професионален фидбек за скандала малко пари. Ако не се лъжа, даже мисля, че ако вие дадете 5 фидбека, ви го дават безплатно или нещо такова. Тоест, това е така наречения constant feedback. Допълнително някой, ако тръгне да си тръгва от сайта ви, можете да му извадите SurveyMonkey, Qualaroo и така нататък с софтуери, които се занимават с това нещо. И можете да, да, да вземете обратна връзка от, от човека, който примерно си е купил нещо или си затваря, тръгва си преди да, да си купи нещо, вие можете да попитате защо просто. Няма за да отговорят всички, ама вас не трябва всички, вас ви интересуват. От 100 човека е достатъчно един да каже, че няма бутон, за да разбереш, че няма бутон. Другото нещо, което е едно от първите неща, между другото, в User Experience и Voice of Customer сферата, е така наречения Eye Tracking. Тук в Нов Български университет, в катедрата по психология, не знам къде, в коя от всичките катедри, в Нов Български има такава зала, където може да, да седне някой, така наречен потенциален клиент, да разгледа сайта и един софтуер следи, който следи така на една камера или как, не знам как се, точно се нарича, следи движението на очите му, върху, къде пада върху монитора, за да можете да разберете кои неща привличат внимание. Това нещо е скъпо и е примитивно всъщност в сравнение с другите инструменти, но беше едно от първите неща, които UX гурутата ползваха. Така, и най-модерното от света на експириенсите е така наречената персонализация, която, не знам дали се вижда добре, това е много важен слайд. Ето, примерно, имаме потребител А, който от Франция на Windows и е дошъл от Google+, и му показваме едно съдържание. На човек, който е дошъл от Италия, примерно ще му отворим сайта на италиански, ще му отворим, примерно, версия оптимизирана за Mac, на която знаем, че не се чупи нещо. Ако знаем, че е дошъл от Facebook, ще знаем, че може да го добавим в примерно списъка за ремаркетинг в Facebook, защото най-малкото има ремаркетинг акаунт и може да си го добавим в някаква къстъм аудитория. Първо и след това може да му покажем някаква различна версия, да кажем, че хората, които са дошли от Facebook, най-често идват примерно от страницата ни и вече са запознати с една част от нещата, обаче не са запознати с друга. Това е първото нещо, с което, нали, може да правите така наречения content prediction. Можете да предположите кое съдържание ще бъде най-адекватно за този потребител. Можете да му предоставите персонална, персонализирана комуникация за него. Можете да си обогатите по това нещо CRM-а, като използвате богатите данни, които сте взели, сте събрали там и евентуално сте майнали от Big Data серверите за супер малко пари, между другото. Big Data става все по-евтина и все по-евтина и те почват да продават програмно, така че вие реално, ако нямате десетки хиляди клиенти, цената за обогатяването на, датата, на данните в CRM и от Big Data е доста, доста голям. Следващото са, нали, възможностите да предоставите уникални преживявания на, на всеки човек. Като кажем, примерно, ако дойде някаква маска на сайта, може да и сложим сайта розов, примерно. Да, няма да навлизам в тази тема. И съответно, можем да се погрижиме за така наречените customer journeys. Това изглежда по горе-долу същия начин. Логиката с имейлите важи и тук. Логиката на персонализацията като цяло е
една и съща, вие трябва да имате първо написана на хартия. Този процес, преди да почнете магазина, трябва да го знаете. Хората, които купуват обувки, ги разглеждат тогава и тогава. Тия сезони купуват това и това и това. Трябва да имате информация за целия процес и как и защо хората ги купуват преди въобще да почнете магазина, според мен. След това да го имате това написано и в момента, когато започнете да имате поръчки и продажби и започнат да се заражда някакви пари да се заделят за маркетингов бюджет, можете да започнете да го имплементирате това малко по малко и трябва да го имате в стратегията си, кога е важния ред и кога ще можете да го вградите. Като вече даже започват да можете да ги следите тия неща и да ги гледате как се случват даже и на телефона си. И Google Analytics си така да започва да ги добавят. Това е в Analytics Premium. И за момента може да направим една почивка и ще минем към back office. Горе-долу за един час, значи за два часа ще свърши. 9 часа сме се тръгнали от тук. Право. Окей. В играта съм. Ако има някой навънка и ни чува, може да заповяда. Последно повикване за господата на отпушиванията. Така, значи следващото нещо, с което продължаваме, е може би едно от най-големите главоболия, които ще имате като собственици на онлайн магазин. И това е разправията с задната част на бизнеса, която най-добре, ако може, потребителите никога да не я виждат и да не я разбират. Тук реално имате два основни проблема по типове. Първият проблем е, ако имате много продукти, така наречения Content Management System или CMS, т.е. апдейтването на тия продукти. Представете се, че имате 10 000 продукта. На тия 10 000 продукта, ако ги имате на склад, трябва да се разправяте с складовия там софтуер, което означава, че трябва да имате такъв. Той може да е вързан с e-commerce engine ви е най-добре. Ама не често е и второ много трудно става. И допълнително тия 10 000 продукта, ако няма кой да им смени цените, цените им се променят, вие реално не сте конкурентни директно. Което означава, че не може да поддържате толкова много хора. Ако решите да ги поддържате, това значи ни 10 човека, които ще идват на работа, ще гледат възможно най-много време да са в обедна почивка, да пушат, да слакват, да се дадат във Facebook и така нататък. Което означава, че вие трябва да имате някакъв ефективен task management. Трябва да имате, може би, time tracking за тия неща. Тоест софтуер, който седи зад един онлайн магазин, също е доста сериозен. И освен това, Customer Relationship Management софтуера или CRM, който вече го споменахме няколко пъти, защото в него седат всичките данни, там е хубаво да имате, така да се каже, някакъв контакт, т.е. трябва да имате някаква либерализация на информацията от него. Т.е. ако може, примерно, Customer Support ви да има достъп до тези данни, когато звънне Гошо Петков, вие знаете, че това е Гошо Петков и ще кажете добър ден, господин Петков. И ще знаете, вие сте закупил този продукт, няма нужда да го питате, но моля ви си, кажете ми номер на поръчка. Ама вие от кой град се обаждате? Откъде ще ми го върнете? Как да си го получа? Едни такива въпроси, които създават много по-неприятно преживяване на потребителите. И това е също нещо, което много малко компании правят. Защо да давам аз на сапорта, на хората, които изпълняват поръчките, да виждат данните на потребителите за нещо? Много компании го правят това нещо и е пълна грешка, където тук можете реално да си улесните менеджмента. Тъй като когато магазините почнат да стават големи, те почнат да имат нужда от хора. Допълнително почва да става така, че най-вероятно няма да можете сами да се оправите с собствения си маркетинг, ще трябва да работи с някакви фирми. Ако станат много хората или особено ако почнете да излизате на други държави, ще работите или с фрилансери, които да се грижат за сапорта и за поръчките и да дигат телефона, или с кол-центрове, където разправията е още по-голяма и реално живота ви се осложнява доста. И ако нямате някакъв план, по който да го ръководите това нещо, да имате система, по която да се случи и да го направите, когато стигнете до момента вашия магазин да се разраства, ще се окаже, че не сте подготвени за това нещо
и тогава се пада от високо. Защото реално един магазин, който има големи разходи и големи приходи, ако мине в тежък период, защото не може да се справите с менеджмента му, тъй като е пораснал прекалено много, удрите един такъв проблем, в който направо се чупи и директно фалира. Което е нещо, което искате да избегнете, и за да можете да го направите това нещо, трябва да се задържате върху тия, да мислите за тези неща и да ги имате предвид. Първо нещо. CRM-а, всичките данни на едно място, и той е център на интеграцията, той е цялото ядро на всичко, което се автоматизира от гледна точка на потребителите. Там се съдържат всичките неща, които хората правят в дигиталното си преживяване с вашия бизнес. Той ви е списъка с контактите. Вие оттам можете да правите един куп неща и можете да... Това не знам как да го преведа на български. Можете да го ползвате като място, на което да си държите съдържанието, което е достигнало до потребителите, което са разгледали. В смисъл, това даже не знам как го преведа на български, съжалявам. Тук софтуерите са доста интересни, някои от тях са доста евтини и безплатни даже. Първото нещо, което е най-интересно, е HubSpot. Тъй като HubSpot предлагат безплатен CRM и го правят, защото те имат цялостно решение. Те имат и social media мониторинг, и маркетинг автоматизация и така нататък, имейл маркетинг. И вие, когато CRM-а ви е в HubSpot, те много лесно могат след това да ви продадат, когато стигнете на това ниво, автоматизацията от ваша страна. Е много готино, защото вие с един клик и там някакви пари, които ще дадете, вече можете да имате автоматизация за всички тия клиенти, които сте събрали в CRM-а си. И това е интересно. По-нататък има други инструменти, като Campaign Monitor, Insight и така нататък, които ги събират тия неща. По-старите, като Sugar CRM и Zoho, които са разливат се, ама изостават, тъй като другите компании просто са доста по-инновативни. И най-големите и най-великите в целия бизнес са Salesforce, които реално предлагат едно пълно решение с всичките тия неща, които днес ще ви говоря. Целият пълен стак от маркетингови технологии, естествено струват 100 000 долара на година. Обаче са може би най-качественото нещо, което може да си купите. Обаче не дейте да мислите, че това нещо е много. В смисъл, когато имате един маркетингов канал или един маркетинг като цяло, който има добра възвръщаемост на инвестицията, нещата ескалират много бързо. В момента, в който вие можете да дадете пари за маркетинг и този маркетинг ви носи повече от това, което сте дали, бюджетът му се покачва неимоверно много, много бързо. И когато почнете да пораснете, трябва да се срещнете с тези така наречени проблем с скейл, как да менажираме всичките тия хора, как да отговаряме на десетките хиляди хора, които ни пишат в социалните медии, как да отговаряме на всичките мейли на едно място, как тия хора да ги менажираме, не знаме ли работят ли, не работят ли, кой трябва да отговори на това нещо, какви задачи има за вършене, всичко това нещо имате нужда да бъде на едно място. И тогава 100 000 долара ви се струват като много добра оферта за това нещо, ако мога някой да дойде просто и да го реши. Това е едновременно колко персонал работи при вас. Например, ние ползваме Jira. Например, ако имате персонал, 100 персонал работи при вас, естествено, че цената ще е за по-скъпо. Естествено. Да. Точно такива, нали, task management, който е едно от ключовите стъпки, за да мога да порасна като Jira, след това трябва да просто да премине в някакъв по-сериозен софтуер, който да може да се оправя с това нещо, не е просто CRM. Salesforce има просто много хубав CRM и затова се попадали там. Така, съответно, вие когато стигнете до някакъв растеж, дори ние в момента в нашата компания сме 17 човека и просто ми не знам докъде. Много е тегаво. А представете си, ако започнете да растете и реално да имате доста сериозни продажби на 5-6 година, като станат 60 човека, те почват да не се познават, да има и 3. Ставаше го чудо. И съответно, тук имате решения технически, които могат да ви помогнат това нещо да го направите, да работи по-добре. Първото нещо е комуникацията. Тия хора трябва да могат да си комуникират по някакъв начин. Представете си, че ви излезете на три пазара, Румъния и Гърция. Вие трябва да имате някакъв начин за комуникация с тези хора. Те не са във вашия офис. Много често ще се случи това нещо. Примерно, стартъпи като Slack, примерно, до 15-ти на човек, това да е безплатно, по-нататък има и други инструменти, много компании дори го правят по Skype,
пълно безплатната версия с различни скайп групи и така нататък, фирми ни скайпове и тем подобни. Управлението на задачите на софтуери там като Jira, като Asana, изключително много ви помагат да можете да си седите на, примерно, на Канарските острови и да си дават таскове на екипа, докато те имат работа да вършат. Което като пораснете, ще почне да ви бърка реално вашето лично свободно време. И ако не сте помислили за това нещо, може да се окаже, че вие се налага да работите по 24/7, което е много често срещано нещо, особено с нашите големи клиенти. Виждам как наистина буквално CEO-тата са хора, които не спят, звънат в 3 часа през нощта, защото им е изпратил SMS софтуера, че сайт им е даун и губят пари, пощуряват, което може да ви се случи и на вас. Съответно тук влизат project менеджменти, когато почнете да имате повече от едно нещо, нали, един магазин в някои държави, пак проблеми, съпроти. Логистиката също до голяма степен може да я автоматизирате. Има в момента, това е изключително голям тренд, американците много го ползват, ако сте чували за Shopify. Shopify е такава готова платформа за e-commerce. Като това, което правят е Shopify, имат един куп девелопери, които работят за себе си, създават, нали, приложения за Shopify, които работят автоматично. Едно от тия неща е приложение за логистика. Т.е. директно, примерно, от Alibaba слагаш и почваш да продаваш нещо. И то изобщо ти може никога да не си го виждал, да се намираш в Холандия, да продаваш в Америка продукти от Китай и става за $50 на месец. Може да се започне такъв мерчендайзинг бизнес. Американците в момента се смазват да го правят това нещо. Има доста такива хора, които просто седят вкъщи. Даже ние имаме такъв клиент, така наречена Big Mama, която е една женица от ветеран от войната, която си седи и в момента си храни семейството с мерчендайзинг през Shopify, продава лазерни мечове и кучешки каишки за скандални суми пари. Така че тази автоматизация реално в един момент може да ви стане много, много важна. И логистиката и фулфилмента, т.е. фулфилмент процес е, нали, момента, от който продукта се придвижва от склада, в който е, може да не е вашия склад, до клиента. Финанси и счетоводство и така нататък, всички тия неща могат да се автоматизират и се препоръчва да го правите. Минаваме на последната секция, анализ и оптимизация. Може би най-важната от всичките секции, защото вие като хора, участващи в e-commerce бизнеса, дори да не сте шефовете, трябва да можете да работите с този слой, така да го кажем. Първото нещо е визуализация. Най-елементарният вариант. Събирате всичките неща на едно място в Google Analytics, най-лесният вариант. Те имат много хубаво API, където от всичките CRM-и и глупости може да имате контакти там, да бъде първия ви Data Warehouse Google Analytics. След това вече може да помислите за някакви различни решения. Тая дата визуализация, ако си помислите как е работил бизнеса преди 10 години, дори големите компании като IBM и Microsoft и така нататък. Microsoft са отделен случай, защото те имат Dynamics, но IBM примерно се събира борда на директорите на една така голяма овална маса и идва примерно VP of Marketing с едни хартии, с едни флипчартове, разпечатани и почва. Ето това е репорта за тази седмица, тук от тук до тук, в тази седмица имаме толкова продажби, на така върват нещата, нагоре-надолу и така нататък. Тия неща вече не се случват. Този борд не се събира и няма нужда да се събира. Защото имат така наречената визуализация с интерактивни дашбордове. Пак тук говорим все още за Google Analytics и подобни инструменти, от които вие много лесно можете да задавате въпроси на цялата дейта, която имате. Аз правих един курс по Google Analytics през 2014 или 2015 в софтуни. Всичките неща там още си въжат, можете да ги видите. Реално как се задават въпроси на дейта и как се прави ефективен анализ. Това цялото нещо също ще го има и на новата академия на Software Digital, където някой от колегите, който говори за AdWords, ще го разкаже. Това са двете по-малко важни неща от този стак.
Може би най-важното е да, така наречени attribution, да можете да назначите правилната стойност на всеки един канал, който имате. Тоест, да знаем от тая кампания, тук сме изхарчили толкова пари, имаме точно такава възвръщаемост. Изглежда лесно, обаче всъщност не е, тъй като различните системи го мерят по различен начин. Примерно, много софтуери за ремаркетинг, AdRoll са шампионите в това, правят следната цигания. Идва един човек на вашия сайт и те моментално могат да му покажат банер след това, като отвори като и да било друг сайт. Нали? Така. Показват му един път един банер и след това ви показват конверсии за хората, на които са показали банери. И вие виждате една скандална цифра, че все едно всички хора, които са се върнали на магазина втори път, са дошли от AdRoll. И техния ремаркетинг инструмент ви носи изключителна стойност и ако го затворите, ще ви спре бизнеса и така нататък. Това са пълни глупости, обаче реално това е неправилен attribution, неправилно назначаване на стойността, на която една маркетингова инициатива ви носи. И има няколко начина, т.е. можете примерно да назначите цялата стойност на първата интеракция. Това дори в Google Analytics го има по различни модели. Примерно човека за първи път е дошъл от Google Search, от Google AdWords, дошъл е на сайта, разгледал е, след това се е върнал, написал го е в Google още един път и е цъкнал на органичния резултат, помислил още един път, отишъл да се консултира жена си, забравя за него и след това отишъл в Facebook и там е видял някакъв ремаркетинг банер и е дошъл. Това означава, че всичките тия канали, които са примерно в Facebook, тук няма да получат пари, те няма да получат конверсия и вие няма да знаете реално, че те са го направили. Ако си държите данните на едно място, имате един модел на назначаване на това, на стойността. Да, в Facebook ще видите една конверсия, на другото място ще видите друга. Тук е другия проблем. Че реално, ако имате няколко източника, те ще показват различни информации, вие няма да знаете на кой да вярвате и ще се видите в страшно чудо. Където пак единствения начин е да ги виждате всички под един attribution model, който може да бъде кастомизиран за вас, може да кажем последния да ви е по-важен. Може всичките да имат равна стойност, всички канали, които са участвали в customer journey на човека, т.е. в целия му път, който е изминал с вас. И последното нещо е, на базата на всичката тази информация, която имате и интерактивни репорти и така нататък, много лесно можете да задавате въпроси на данните и можете да сегментирате хората по такъв начин, че да видите какво може да стане. Примерно, ако знаем, че жените от 35 до 45 купуват 7 пъти повече от мъжете, ако вземем още хора от тая група, ще имаме същия импакт и с прехвърляне на бюджет, деца вика от една кофа в друга кофа, можете да си увеличите приходите значително и не само можете, ами знаете, че така ще стане, защото имате тая информация. Така, почваме сега едно по едно. Аналитичните практики, които трябва да имате като в главата си още преди да почнете бизнеса, много важно. Първото нещо са така наречените Key Performance Indicators. Това са тези променливи, тези данни, които, от които зависи вашия бизнес. При онлайн магазините най-често са брой продажби, но не винаги. Много често се оказва, примерно, че самите продажби не са толкова важни, колкото, примерно, регистрацията за маркетинг нюслетъра ви, създаването на акаунт, продължителните хората, които купуват повече от един път. Много е лесно да се подложите в това, че и брой продажби е най-важното, което трябва да следим. Да, обаче има и други, като примерно нали, регистрациите и така нататък, които могат да са предишни стъпки в този процес, които вие трябва да следите, защото ако знаете, че примерно един хубав пример от колите, ако 2000 човека се запишат за тест драйв, от тях знаем, че примерно 20 човека купуват коли. Това значи, че на нас всеки 2000 регистрации за тест драйв ни носят 20 продажби на коли и по този начин, разбивайки конверсиите, така да се каже, на микроконверсии, можете да си оптимизирате целият път, по който вървите и да знаете как по-добре можете да
да придвижите хората по този път и те да купуват доста повече. Така че не се подлъгвайте по продажбите ми, помислете сериозно кои са тия наистина важни неща в пътя на потребителя, които ви носят пари и стойност. Следващото нещо е, че няма нужда вие да си играете, да правите ние същи репорти всеки път и да ги пращате на всички, ами можете да ги автоматизирате. Google Analytics се справя идеално с това нещо, даже можете да си пуснете всеки вторник, всеки втори вторник от месеца, първо число, последно число, е тия репорти искам, може да си правите дашборди и така нататък и да ги получавате. Получавате ги на мейла, отваряте ги на телефона, виждате, добре, имам продажби, окей, нещата върват нагоре, всичко окей, мога да си продължа по чуйта. Ако не, трябва да звъннем на VP-то в маркетинг и да го питаме какво става там или защо не се изпълняват продажбите. Другото ключово нещо е това, което споменах преди малко за фоните. Трябва да видите от целия път, който извървяват хората, ако имате funnel tracking, който много лесно се стъпва, можете реално да видите къде е най-големия проблем, на коя страница си тръгват хората, защо. И съответно там форум тракинга, funnel tracking и така нататък са неща, които са ви изключително важни и можете с един много бърз лесен поглед да видите, тук е. И ще дайте да го правим. Съответно, следващото ключово нещо, което трябва да имате предвид е, че всичката информация, която имате, не ви носи никаква информация. Ако не я сегментирате, няма да можете да се възползвате от нея в пълния потенциал. Сегментацията пак е обяснена в въпросни курс по Google Analytics, за който споменах, като идеята там е да видите, примерно да разделите хората, които купуват и които не купуват и да анализирате тия, които купуват. Кои са нашите клиенти? Какво знаем за тях? Жени ли са, мъже ли са? Кои браузъри ползват и така нататък? Примерно едно от интересните неща, което аз лично съм го правил това нещо, беше, че примерно ние бяхме изключили в Google AdWords рекламите към мобилни устройства и накрая видяхме, че голямата част от хората, които купуват са от мобилни устройства и от iPhone. Що? Защото такъв е бизнеса, сам не мога да споделям данни за това нещо. Въпросът е, че оказва се, че ние имаме едно нещо, което си мислиме, че е така и то накрая се оказва друго. И ако гледаш всички заедно, виждаш, че мобайл е окей, ама не е много окей, дай да не славяме пари там, дай да насигурно ще играеме. И накрая какво се оказва, че не е точно така. Другото нещо е, трябва да внимавате при аналитичните ви практики, първо да сравнявате ябълките с ябълките, а не с нещо друго, тъй като примерно различните месеци имат различен брой дни. Различните седмици имат различен брой понеделници и вторници в календара. Примерно едни 7 дена и други 7 дена могат да са съвсем различни дни и да не ги сравнявате като хората. Също така има други трапове, в които могат да попаднете, където пак ги има в Analytics курса. И накрая цялата идея на това нещо е да взимате решения, които са базирани на нещо, на някаква реална информация, която в най-добрия случай е добре събрана и знаете, че е вярна. Като един от които методи да го направите това нещо е да имате две неща. Примерно да инсталирате не само Google Analytics, ами и Yandex Metrica и да ги сравнявате, да виждате, окей, еднакви ли са числата, ако са еднакви, значи всичко е наред. Много рядко се пада, ако нещо не е наред, да са еднакви. Следващото нещо е този проблем, който дискутирахме преди малко за атрибутирането на стойността на каналите. Като важно е да имате начин да ги разпределяте. Тоест, почти никога не се случва така, че един човек, който ви е постоянен, да идва само от един канал. Почти никога, особено ако работите правилно, никога. Защото той идва дори първи път да дойде, примерно от Google AdWords, да си купи нещо и след това да си тръгне, вие следващата му покупка трябва да получи, примерно, някакъв имейл, който да види новите продукти и новите промоции, да дойде от имейла. Ако вие нямате възможност да ги следите тия неща с някакъв адекватен модел, ще имате проблеми и реално ще се заблудите в това, кои канали ви носят най-много стойност. За това нещо в Analytics, между другото, има един много хубав репорт, който се казва Multi-Channel Funnels, изглежда отвратително грозно, обаче върши доста работа, ако се научите да работите с него.
И целта на това нещо е да знаете кои кампании имат позитивна възвръщаемост на инвестицията. Нали? Къде... И не само кампаниите, ами дори, примерно, може да се занимавате с SEO, с органичен, социал и така нататък, където да давате пари, въпреки че не може да ги проследите реално. Примерно има хора, които работят с това нещо и там е хубаво дори да си въвеждат тия данни. Виждали сме и случаи на тракване на туалетната хартия в офиса с Google Analytics. Имаше една компания, която бях написал кейс стади за това нещо, просто като дръпнеш туалетната хартия и почва един сензор там да траква и изпраща тази информация през апито на Google Analytics и знам, че Office Expenses там плюс 1 цент. Цялото това нещо ви препоръчвам да го разгледате, като обърнете внимание на това какво говорят Google за така наречените микромоменти. Те изключително много, в момента целият Google ги разследва тези микромоменти и така нататък. Това представлява какъв е цикъл на така да се каже, life cycle на човека, който е ваш клиент. Примерно той се събужда в 8. В 8 какво прави? Взима си телефона и вижда да има Facebook съобщения, примерно. След това става, яде, отива в офиса. В офиса вече е на десктоп обаче. Прави нещо друго. Работи и накрая описва да работи. Отваря, примерно, Google Plus, те така казват. Никой не отваря Google Plus. Отваря, примерно, Facebook, гледа, след това отваря NineGag, гледа котки, идва шефа му, връща се на работа. Е тия микромоменти, които се случват и микропреживяванията, особено на мобилните устройства, колко пъти си гледате часа, какви дашборди имате, като си цъкнете на телефона, какви приложения ползват хората, кога, кои сайтове отварят най-вече кои мобилни приложения отварят на телефона си, по кое време на деня. Е тия микромоменти, Google имат изключително много ресърч за тях и силно ви препоръчвам да го разгледате, защото започват да стават много интересни и започват да работят и да продават. За предиктив моделинга също споменахме малко, както и за другите. Основната цел на това нещо е така наречения value theory анализ. Това е в най-простия си принцип, както ви разказах, да отделиме това, което ни носи стойност от това, което не ни носи стойност и да си фокусираме работата там. Дето се вика кой купува и как мога да намерим още такива. Другото важно нещо, което мога да правите, че реално ако изчислите, че един клиент, който се регистрира и си направи акаунт, средно има примерно $100 ви носи за целия си живот или за една година, и след това го сегментирате това нещо и кажете, добре, айде да не гледаме средното на всички, защото средните винаги лъжат. И да гледаме, да гледам, нали, примерно само жените, само мъжете, различните възрастови групи, ще знаете, че когато една жена между 25 и 35, която използва Макс, се регистрира на вашия сайт, вие ще знаете, че мога да очаквате еди колко си ревеню от нея. И тогава, като го направите за всички, ще знаете, ще можете да кажете, шефе, в края на годината ще имаме $353,67. Тук преувеличих малко, но ще знаете горе-долу, зависимост от това колко регистрации получавате, до какви хора достигате и така нататък, ще можете да прецените какво ще се случи в бъдещето. Това е доста ценно и много хора обръщат сериозно внимание на тия неща и много по-често се получава e-commerce бизнесите да имат анализатор в екипа си. Тези, които нямат пари за in-house анализатор, ползват маркетингови агенции, които горе-долу се оправят старата. Не точно. Следващото нещо е, знайки, като направим това, ще се случи това, а ако направим това, ще се случи друго, мога да представите ми, добре, кое е по-добре да направим? Като видите какво ще се случи, много ясно, много лесно може да вземете решение кое от двете неща да направите. Тоест това ви дава възможност да си приоритизирате действията, дава ви възможност да си приоритизирате потребителите, дава ви възможност да си направите медиа планинга и да си разпределите бюджета в правилните канали и също ви дава възможност да разберете кои са тези сигнали, които потребителите оставят, когато показват намерение да купат нещо. Това не знам дали се разбрава доста добре. В смисъл идеята е, че когато някой направи някакво действие, вие може да разберете това действие води ли
по-близо до, до покупката или не. И може да, да търсите повече такива действия. Там пак отиваме на тия микромоменти, микроконверсии, които реално са последното нещо, което съм споменал тук, че може да правите с predictive modeling. И сега, вече сте се запознали с така наречения digital marketing stack от технологии. Чули сте за тях. Горе-долу сте разбрали за какво става въпрос и какви неща могат да се правят с тях. Можете да ги разгледате, това е първото нещо, като сега ще се опитаме да да направим, така да се каже, формата на образованието. Идеята на формите идва от републиката на Платон, където той създава една теория, която може би най-полезната теория в историята на човечеството. Казва се The Theory of the Forms на английски. Идеята на това нещо е да се дискутира един проблем с идеалистична цел да се построи модел, който да може да се следва. Това нещо идва от следното нещо. Когато в Гърция са правили колони, хората, които са правили колоните, така стонмейсъните, не са правили всъщност каменни колони никога, просто защото са имали зверски много пари и зверски много роби, не им се занимавало с такива неща. Са правили и такива дървени форми. И като дадат тази дървена форма на роба си, роба им може да изкове колоната. Тоест, формата на тези колони, модела, начина по който се правят, е това, което ще се опитам аз сега да ви дам. Идеята е да намерим каква е формата на дигиталния маркетинг, кой е правилният начин да се прави това нещо. Това нещо се опитвам аз да го подреда в една работеща система от доста време. Може би някои от хората, които са били на моите лекции, са го виждали. Това е така наречения Digital Performance Marketing модел. Идеята е следната. Започвате първо от планирането. За да можете да планирате добре, това беше целта да ви кажа информацията за целия Digital Marketing Stack, за да ги имате предвид те неща, когато правите планирането си. Тоест, за планирането ви трябва ресърч и ако може някой да ви даде информацията на готово, е доста по-добре. Когато направите бизнес плана си, след това ще решите, ще измислите някакъв възможен начин как точно да го продадем това нещо. Ще си го опишете и ще тръгнете към представянето, дизайн, след това техническо решение, как точно да се направи магазина, като вече имате някакъв ясен план предварително, защото нали, да вземете решение за техническото ви решение, преди да знаете какво искате да продавате и как ще го продавате и как ще направите пари от него, не е много разумен бизнес като цяло. Въпреки че много хора го правят. След това, като имате техническо решение, ще започнете да го разпространявате, ще събирате данни от него, ще ги анализирате и когато ги анализирате, най-вероятно ще можете да правите някакви кадърни решения, базирани на нещо, а не на най-гръмогласни или на най-големия шеф в иерархията на фирмата. И нещата се завъртат. Когато вече имате информация, имате решения, правите промени в бизнес плана, правите промени в маркетинговата стратегия, в дизайна, в потребителския интерфейс, в цялото преживяване на хората, решавате техническите проблеми, които имат, и продължавате да маркетирате по нов начин, който е вече по-интелигентен, тъй като имате повече информация и това генерира нова информация и цялото това колело се върти в един постоянен цикъл на анализ и оптимизация, в който трябва да се стремите да бъдете. Та това е как работи дигиталния маркетинг за онлайн магазини, поне на теоретично ниво. На практическо ниво ще се разглежда в така наречената инициатива на SoftUni Digital, която може да посетите на този линк и ще видите там, ще има курсове подробно от основи на маркетинга до накрая e-commerce, на който аз ще бъда лектор, където ще съберем всичките знания, които са минали от предишните 5 курса в една цялостна система, т.е. е това нещо разбито в 6 лекции или 8 лекции по 3 часа. И вече това е от мене. Ако имате въпроси, съм ваш за още 15 минути. Максимум. Ако нямате въпроси, може да си ходите. Всичко, ако е ясно. А продукта къде е в цялата схема?
продукта е при вас. Той има ли значение? Естествено, естествено. Тук ние не го обсъждаме самия продукт, тъй като той варира и може да бъде много различен. Но идеята не е, тук въпрос, който вие задавате, сега ще ви покажа всъщност какъв е. Тук вие ме питате какво да направя и аз вместо да ви покажа как да го направите, къде да чукнете и как да го направите, ви даваме това нещо и ви казвам, ето прави по него колона. Тоест идеята е да разберете начинът, по който работи, и след това, когато вземете един продукт и тръгнете по системата, която обясних да мислите как точно може да се направи онлайн магазин около него, ще разберете, това ще може да го продаваме така, тук ще може да следим тия и тия работи, от тях ще разберем това и това, ще можем да си подобрим нещата и така, по такъв и такъв начин ще можем да го пуснем в тези и тези канали, те ще бъдат най-адекватни. Идеята е да разберете формата на дигиталния маркетинг. Успешни такива маркетинг стратегии с лендинг пейджове и слагане на различни видове реклами, сочете към тях и след това с цел събиране на имейлите, може ли да дадеш някакви примери, които сте правили? Примери, които сме правили, ние е точно такъв lead generation, не е точно в нашия обсек, не сме се занимавали с такова нещо до сега, ако сме да си много да го правиш. С Анчи имахме един такъв пример и ние имаме ли право да го покажем? И можем ли, имаш ли някакъв лик? С ING това, което направихме, те имат вътрешен център за иновации, където имаха един стартъп, който беше на върха на финансовата иновация, нещо, което изглежда доста невъзможно да се направи, но всъщност е възможно. Направихме една такава landing страница, в която описахме самия продукт, който беше мобилно приложение, с което можеш да пращаш пари в всяка една държава, на всяко едно място, на телефона на човека и той може да си го вземе от много различни места и става веднага и няма такси. И това нещо е възможно. Как е възможно, вече е друг въпрос. Това е вече нещо, което мога да кажа. Тъй като още не съществува. И тогава нашия подход беше да примерно да подходим към хората, които в момента са в чужбина, които, примерно, ако говорим тук за Facebook таргетинг, хора, които наскоро са се преместили, хора, които скоро са си сменили езика, нали, такива експатс, които след като са се преместили също с локейшн таргетинг около аеропортовете, може да се направи, това точно не направихме ние, но може да се направи хората, които са newcomers там, да дойдат. Тоест хората, които идват сега на летището, може да ги таргетираме тях и им предложим, ако ти трябва нещо да изпратиш пари или да получиш пари, виж какво мислиш за тази идея. И така реално събирахме фидбек за идеята, която не беше направена, беше стартъп, идеята беше да съберем фидбек за нея. И доста добре се получи и реално с много малък бюджет, ако не се лъжа, нещо от сорта на $1000, нещо такова беше. 1000 и нещо долара. Събрахме доста отговори, които реално ни даваха много ясна представа за това какво мислят хората, какви са им притесненията, какви са им страховете и така нататък. И се получи доста добре. Отговорих ли на въпроса? Това, което обаче ми напомня, един от другите трендове, които се получава в момента, е така наречения P2C маркетинг, P2C бизнес като цяло, т.е. producer to consumer директно. Това е също, ние в момента работим по един такъв проект, директно от фабриката, понеже е по-ефтино да ти го продадат директно по интернет, се създават такива landing страници с много хубави описания, с всичките фичери на продукта, с ревюта, с тестимониали, с сертификати, извадени на тях и така нататък. Една страница, която има много съдържание, много малко като VSD Shop в landing страница. Прилича малко на скам това,
Ами да, обаче вече започва да се развива и особено когато се направи качествено и се сложи един реален брандинг и се направи с хубав дизайн, за да не прилича на скам, и може и се използват third party reviews, примерно, т.е. някъде където човек може да цъкне и да види на друг сайт, абе да, това е истина, има истински хора, които, примерно Trustpilot или нещо такова. Това е нов бизнес модел, който страшно много навлиза на пазара, защото вместо, примерно, представете си фабриката да произведе нещо, след това да го продава на магазини, пак те ще има хора, които го продават на едро на магазините, магазините ще станат на цека, т.е. по веригата ще се сложат няколко пъти на цеки. То първо ще отиде в Алибаба, от Алибаба ще отиде в някакъв склад, от склада ще отиде в някакъв магазин, магазинът ще сложи неговата на цека и реално става много, много по-трудно. Това обаче позволява такива луксозни, хубави продукти, които са скъпи, да се продават директно от фабриката и там се махат всичките разходи за middleman и шоурум и така нататък. И това позволява драматично да се свали цената на някакви продукти, които са иначе много скъпи и могат вече нормалните хора да си ги позволяват и са много висококачествени. И за този P2C бизнес започва страшно много да се развива, особено след експлозията на това, което се случва с продукцията в Китай. Много хора просто отиват в Китай, виждат някакъв продукт, решават, че ще го подобрят по този и по този начин, де-факто взимат един инженер и казват това какво мога да променим. Тук договарят се нещо с фабриката, правят един малко по-добър продукт от останалите и го пускат директно да се продава. И оттам с примерно, примерно представете си мога да пусна право в Амазон да се продава с Fulfillment by Amazon. И фабриката праща директно в складовете на Амазон, Амазон се оправя с продукта, продава го, рекламира го и вие само взимате комисия. Много развиващ се модел. Слушай, аз работя точно по този модел. Ето, да, виждате ли? Но има един проблем с развиването на новия бранд и рекламата, която, т.е. парите за реклама, които отиват още на самото начало са доста големи. Има ли някакъв начин, по който може да се намали това нещо, освен с изследване на всички ключови думи, с... Има. Начина е просто да се намерят пари. Вариантите са стартъпи, частни инвеститори, ангели, баби с пари и с ниви. Много варианти има, но това е начина. И между другото, интересното е, че има хляб в това нещо, защото големите риби също започват да го правят и започват да търсят такива неща, които се развиват наскоро. Едно от нещата, които ми попадна пред очите, е един Wi-Fi модем с такъв като тъчскрин, като на iPhone. Има всякакви такива неща. Продали са скандална цифра такива модеми в Америка, в Амазон още първия месец. И оттам почват големите финансирания, десетките милиони и така нататък. Тоест, този продукт ти, ако успеш да го подкараш на някакво ниво и той има някакви продажби, мога да покажеш интерес, оттам това в стартъпски свят го наричат тракшън и почват да наливат пари в него, то може нищо да не става от него, ама ето ние точно с Симо го обсъждахме това ония ден, че и може да имаш продукт, той може да не става, но ти мога го раздухваш те хората да му продаваш потенциала и накрая да го продадеш на някаква голяма фирма само потенциала и те да ти дадат ни големи пари, не потенциални, ами истински. И това се случва дори в България. Повечето големи фирми вече гледат много по-детайлно на това нещо и не става толкова лесно, както да си нещо. Това е главната идея, да. Еми добре, аз мисля, че... Давай, посадя. Трябва ли избира на кой пазар, в коя държава да се стъпи? Препоръчвам. Да. Препоръчвам ти, има един курс в Курсера, казва се How to take care of your competitors или нещо такова. Не мога да се сети точно. Competitive strategy. Competitive strategy в Курсера, един немец го води от Техническия университет в Мюнхен, направо ги убива. Това е. Благодаря ви.